освен че постигнахте доста добри резултати с Черно море, получи и повиквателна първата такава. Какво е чувството? Ами, аз съм щастлив, че съм се във официален отбор и трябва просто да си покажа качествата и да се раздавам за България. Как обаче на един такъв млад човек тези скандали и проблеми около Черно море? Ами аз тези скандали не искам да ги коментирам. Не мога да кажа как ми се отразяват. А как се отразява на един млад футболист още в първите си стъпки в футбола да бъде поставен на детектор на лъжата? Ми казах, че тази тема не искам да коментирам. Тогава към трансфер ще станеш ли Черно море? Ами няма нищо конкретно. Когато ръководството ме запознае какво имам като предложение, вече тогава ще се решава. Не, че за сега съм в Черно море. Имаш ли ти някаква цел извън България или под нещо друго? Е, разбира се, искам да играя голям футбол и да се развивам в чужбина, но времето ще покаже дали ще се случи това. Ако бъдат оферта в България, какво мисля за теб? Ами, в България не че има нещо лошо в другите отбори, но просто искам се целя да играя в чужбина. Това е това... пример ли е в тази насока, защото той винаги казва, България ще играе само за Ботев Пловдив? Тошко един истински професионалист е, той има това мнение, че иска да играе само за Ботев. Аз просто на тази възраст искам да играя само за Черно море и вече времето ще покажа докъде ще развия.